ТВ показа, че забраната за тютюнев дим в заведенията се спазва. Наш екип посети 5 произволно избрани заведения в центъра на столицата и в Студентския град. Влезе във всяко от тях със скрита камера. Оказа се, че забраната за тютюнопушене се спазва стриктно. Здравното министерство и неправителствена организация обаче започват да набират доброволци в помощ на инспекторите, които следят за забраната. В момента в цялата страна те са не повече от 650. Предстои подписване на споразумение между Здравното министерство и неправителствена организация за набиране на доброволци. Те ще работят без заплащане. Нито за тях, нито за инспекторите се предвижда да бъдат стимулирани с част от парите от събраните глоби. Те до стотинка отиват в бюджета. Това са средства, разходвани за контролна дейност, за лабораторни анализи, за промоция на здраве, за профилактика. Доброволците ще сътрудничат на инспекторите в цялата страна или пък сами ще подават сигнали